пристъпвам нагоре по каменистия път. Вече съм на поляната, където често правя своята забързана разходка. Все по-красиво е, пролетта удобно се е настанила и съживява до скоро плахо заявяващите жизнеността си багри. Крача умиротворено сред точно тези мигове, в които дърветата цъфтят с възторга на празнични конфети. Като колоритни зълпове от за момент забравило за преходността си естество. Доближавам се. Искам да вдъхна аромата, но погледът ми внезапно спира върху очевидното, което някак преди ми е обягвало. Клоните, стволовете, всяко мъхче и частица от тези дървета е толкова остаряло, че се страхувам да не го скърша с допира си. Протягам ръка и внимателно придърпвам към лицето си първото достъпно клонче, което забелязвам. Докосвам с най-плавната деликатност, която ми се удава, но опасното пръщене силно се увеличава. Повдигам се на пръсти, за да не прекърша този пролетен миг, и се сливам с уловеното настояще на уханието. Изумително е. Тази материя е на предела на оцеляването си, но жизнеността извира като обаятелна сила, която присъства с пулсиращата мощ на необятното мироздание. Няма разлика между силата, чрез която цъфти едно цвете, и тази, чрез която поръстваме и остаряваме. Това е животът. Цитат от Дон Мигел Руис. Остаряването е сила, която продължава да се събужда за щастието си. Но се отправя към щастието на голямата си същност, която е мощта на универсалното цяло. Жизнеността е наградата ни за това, че растем, без да се отказваме да се свързваме с чувствата си. Щом се свързваме с чувствата си, не остаряваме, а се свързваме с промяната на устрема си за привличане на щастие. Щастието е тук и сега, когато не се стремим към радост, а я привличаме, с приемането си на всичко като необходимо и обогатяващо, и я предаваме на другите.